Защото там не иде горе на връх планината. Що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник. Огромен, защото в Балкана има едно име. Има един спомен, що вечно живей. И в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата строшава зъбът. Шипка!